Фирма Рамо, единствена от всички други, гарантира работа в екзотична Индия. Само срещу 700 дойче марки всеки от вас би могъл да докосне свещените крави в тази далечна страна. А при по-голям късмет може да погалите слънчето. Слънчето Рамо? О, това е върха на вашата фантазия. Вие вече сте там. Чак тръгва влака, тръгва влака от София, централна гара. Чак тръгва влака, тръгва влака от София за Индия. Слънчето се казва Рамо, как ще го хванем нощта? Слънчето се казва Рамо, как ще го хванем нощта? В една гора, в джунглата. Чак тръгва влака, тръгва влака от София за Индия. Фирмата се казва Рамо, тя ме плени с тану. Фирмата се казва Рамо, тя ме плени с тану. С една жена от бизнеса. Чак тръгва влака, тръгва влака от София, централна гара. Чак тръгва влака, тръгва влака от София за Индия. Рамо. Фирма Рамо, единствена от всички други, гарантира работа в екзотична Индия. Само срещу 700 дойче марки всеки от вас би могъл да докосне свещените крави в тази далечна страна. А при по-голям късмет може да погалите слънчето. Слънчето Рамо? О, това е върха на вашата фантазия. Вие вече сте там. Чак тръгва влака, тръгва влака от София, централна гара. Чак тръгва влака, тръгва влака от София за Индия. Слънчето се казва Рамо, как ще го хванем нощта? Слънчето се казва Рамо, как ще го хванем нощта?
тръгва влака от София за Индия. Фирмата се казва Раму, тя ме плени с тану. Фирмата се казва Раму, тя ме плени с тану. С една жена от бизнеса. Чак, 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 тръгва влака, потръгва влака от София, Централна гара. Чак, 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 тръгва влака, потръгва влака от София за Индия. Раму.